Десетки фенове на електронната музика танцуваха под звездите заедно с любимите си диджеи и едни от най-голямите имена на клубната сцена. По принцип не съм голям фен, но я слушам и вчера бяхме тук и беше много, много хубаво. Аз и харесвам тази музика повече от нея, но самото мероприятие е доста изпълнено с добра емоция и затова сме тук. Тази вечер не съм сигурен кой ще присъства, но вчера много бях удивлен да чуя Chocolate Puma. Той е един от любимите ми изпълнители. И ремиксове на някои от любимите ми песни. Истинските фенове на хаос и денс музиката очакваха една от най-популярните дами в електронната денс музика в последните 6 години – Тери Би. Ще чуете от мен много комерциални неща, доста вокални изпълнения, чувани и нечувани до сега парчета. С моя колега Джералд Джи, който е за първи път в България, ще представим съвместния си проект, а Тинка ще ни помага да миксираме. Очаквам добро шоу да се получи. Много съм впечатлен. Обикалял съм света, но за първи път съм тук. Надявам се да стане добро парти. Че шоуто се получи, личеше по реакцията на феновете. Повече от час Тери Би, Джералд Джи и Динка взривиха емоциите. А организаторите обещават лятна денс фиеста в Каварна да има и през следващите години. За BTV новините от Каварна, Петромира Кирчева.